Университетската библиотека на Медицинския университет Варна тържествено отвори врати след обновяване, което я превръща в най-модерната университетска библиотека у нас. Библиотеката разполага с най-голямата платформа с електронни учебници, богата дигитална колекция от книги и специализирана литература и осигурен достъп до множество информационни ресурси. Бих желал да отбележа, че настоящата инвестиция е изцяло на Медицински университет Варна и е на стойност близо 1 милион 350 хиляди лева. Пространството е реорганизирано и сега библиотеката разполага с 20% повече читателски места. Обособени са зали за обслужване на читатели, читални за студенти и преподаватели, компютърна сала, пространство за свободен достъп до литература с кътове за четене. Модернизацията включва изградена подемна платформа за пренос на книги и материали, нови въздуховоди за пречистване на въздуха и система за климатизация. Библиотеката вече има и обособено място за излагане на стари медицински издания. Наша гордост е колекцията от над 500 стари книги по медицина, фармакология и дентална медицина, отпечатани в периода между 1830 и 1950 година. Тържеството уважиха представители на академичното ръководство на Медицинския университет във Варна, на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина, на Университетското настоятелство и кметът на община Варна Благомир Коцев. Модерните библиотеки, които виждаме в Европа, всъщност привличат много млади хора, които могат да се обучават заедно в групи, да общуват. Това е едно социално място и смятам, че те имат своето място в съвременния живот. Така че много се радвам, че този проект се е реализирал в Медицинския университет. Нека той бъде пилотен за това да се случват още редица такива проекти в нашия град и дай Боже да имаме една чудесна градска нова библиотека. Заедно с още 7 катедри библиотеката е сред първите структури на Медицинския университет Варна, създадени с неговото основаване през 1961 година. До днес всички академични ръководства са полагали усилия за подобряването на нейната материално-техническа база и за обогатяването на библиотечния й фонд. Като сърце на университета, академичната библиотека отразява развитието на неговото образование и наука. Тя е неговата памет, неговата духовност. Надявам се, че ще продължите да разчитате на нас, защото, както е казал английският учен Елиот, Google може да ви даде 1000 отговора, но библиотекарят ще ви даде правилния. Благодаря ви! Обновлението на библиотеката разширява възможностите в обучението на студентите и помага за успешната работа на преподавателите и научно-изследователски екипи на Медицинския университет Варна.